Добре дошли в 8-то българско телевизионно предаване Зорница. Приятно гледане! Посолството на Република България Отава със съдействието на Канадско-български културен център Зорница Монреал организира консулски ден в Монреал 28 април 2018 година, събота от 10 часа до 15 часа. Адрес 6767 код Денеш, 6 етаж, офис 693.3. Офис на Канадско-български културен център Зорница, Монреал. За допълнителни въпроси, моля пишете на имейла или на SMS на мобилен телефон 514-629-6951. Паркинг на плацата код Денеш, което е точно срещу нашата сграда или по уличките около сградата. Записване по имейл jourduconsulat.zornica@commercial.gmail.com. Вашия час за среща с консула ще получите по имейл. Рубриката «Мистерията на миналото, настояще и бъдеще» Георги Милихранов и «Защо България и българите са специални?» Добре. Друг интересен факт в моите търсения, исторически търсения, е, че попаднах в интернет на родословното дърво на рода Дуло от времето на цар Самуил до ден днешен. Един интересен факт в тази история за рода Дуло на Балканския полуостров е, че след смъртта на цар Самуил, неговите наследници се изместват в чисто териториален план в посока Константинопол, тук днешния град Истанбул. Малко по-късно се прехвърлят в Албания след нашествието на османските турци и създаването на Османската империя на Балканския полуостров. Наследниците на цар Самуил продължават съществуването си, като се прехвърлят в териториите на Северна Италия, днешна Италия. Там създават една изключително ползотворна, благодатна среда. Те се водят наследници с синя кръв. През миналия век Италианската република дава възможност на родове, които считат себе си с синя кръв, т.е. с кралска или царска кръв, да предоставят исторически сведения, с които наистина да докажат, че те са такива знатни особи и знатни родове. Нашите предци предоставят на Италианската република исторически сведения, които са непрекъснати във времето и които доказват техния непосредствен царски произход. Между другото, ние като държава съществуваме от хиляди години, докато другите държави започват изграждането на своето бъдеще, на своето съществуване като народ, ние това време сме го минали. Нека да подчертая и още нещо много важно. Родът до ден днешен съществува. Има физически индивиди, които носят тази кръв. Между другото, има една много важна и съществена традиция. Изключително малко са гробовете на нашите български владетели от рода Дуло. Това е така, защото не се е позволявала от дълбока древност до ден днешен оскверняването на гробовете на нашите царе, които са дали изключителен принос не само за българската държава, но за издигането и на съседните ни народи. Казвам го, защото има исторически сведения дори в Азия, в днешен Китай, където има съхранена история. Само, че тази история не може да бъде показана на света, защото в днешната пустиня Гоби има зони, които реално са под военна юрисдикция, и това не дава възможност наши чужди археолози и историци да изследват тази зона. Интересен факт е, че нашите предци са обитавали тези райони от дълбока древност и гробовите на обикновените хора, които са откривани от археолозите, са с изключително добре запазени народни носии, които са в абсолютно същия синхрон и подредба на цветовете, както днешните български народни носии. Между другото, като народи оцеляваме заради друга причина. Това е, че носиме дървото на живота. Това е един древен символ, който ни помага през вековете да оцеляваме като народ.
в днешните български носии, той е останал в женската носия. Обикновено се слага отляво или отясно, като украшение, като в така на бродерия. Друго нещо, заради което оцеляваме като народ, това е звездата на маговете или пентаграмът. Изключително силен древен символ, който нашите предци са използвали изключително умело и с това се показва, че не само са имали писменост, азбука, но са познавали същевременно и законите на космическите цикли. Познавали са много добре планетите и тяхното движение и според тях са определили обществения си живот. Затова казвам, тази звезда на маговите, известна повече в България като пентаграм, съответно е представител и на рода Дулу, защото неговия знак е сложен като най-вътрешен символ в тази буквално звезда, седемлъчна звезда. Външния кръг от символите означават планетите от Слънчевата система. Вътрешния кръг от символи означават руническата ни писменост, с която нашите предци винаги са се идентифицирали като висококултурен народ. И третия символ на рода Дуло, който представлява знакът Y с две отвесни линии отстрани, също е построен по планетите от Слънчевата система. Мога само да загадна, че най-големите върхове на Y са Слънцето и Юпитер. Едното е звезда, а другото е планета. За изключителното влияние, което ни оказва тези две планети. Мога още да говоря много, но според мен по-важното е да отправя едно красиво послание към зрителите на това прекрасно предаване Зорница, което в превод на български означава Венера. Пожелавам на всеки един от зрителите, тези, които ни гледат сега, или тези, които за бъдеще ще станат зрители. Носете Божията любов в себе си. Носете Христовия дух и приемайте го в себе си, така че да се изпълните с този дух. Обменяйте се с Божествената любов със своите братя и сестри, българи по происход и с всеки един човек от каквато и да е етническа принадлежност. Обичайте се. Помнете и друго нещо. Вие, българите, които живеете в чужбина и в Канада, българският народ и по-будните българи, които всеки ден са във връзка с Бога, се молим да бъдете живи и здрави. Да осъзнавате, че има едно колективно съзнание, което ни поддържа като народ, като нация. Поддържа традициите ни живи. И на физически план е хубаво, че съществуват тези улеснения в техническата сфера, за да можем да се свързваме. Благодаря ви за поканата. Благодаря ви съответно, приятели, за това, че пазите българския дух в сърцата си, в умовете си и в душите си. Пожелавам на всички българи, които живеят в Канада и всички зрители, които гледат това предаване, за 2018 година да бъдете озарени от Духът Христов. Да бъдете живи и здрави, а на предаването пожелавам нови и нови контакти с други хора, които да обогатяват от майката България коренчето, връзката, за да си спомните, че където и да сте, винаги имате по една добра и светла мисъл, по една чисто и топло чувство към всеки един от българите. Благодаря ви. Благодаря ви и на вас, господин Мелихранов. Беше много интересно. И до нови срещи. До нови срещи. А сега ни очаква приятна изненада. Здравейте, приятели! Драги приятели българи в Канада! Има няма 4 години минаха, откакто последно се видяхме. Много се радвам, че този път отново ще се видим. Пак музикална среща, малко по-камерен състав ще бъде. Моята съпруга Димитрова на цигулка, аз на пиано и глас. Ще чуете познатите ви песни в нови аранжименти. Сигурен съм, че ще ви харесат много. До скоро!
Следващата песен е музикалният поздрав на Дуо Валди към вас. Идейки си за пъхтяна вечерта веднъж жени вирводица става в цъфната ръж. Жени зъзне цяла, жени глава изведнъж, бърза мокра до колени в цъфната ръж. Ако някой взееш ли някой в цъфната ръж и целуя този някого веднъж, то нима ще знае всякой не кога веднъж някого целува някой в цъфната ръж. Училище Свети Свети Кирил Методий Монреал към Канадско-български културен център Зорница с голямо удоволствие ще участва в родолюбивия проект на Министерството на образованието и науката Розите на България 11 май 2018 година. В много страни в чужбина на този ден ще се изпълнява едно и също хоро, изпратено от Министерството на образованието и науката, за да се акцентира общото ни желание да поддържаме българските си корени и традиции. Очаквайте скоро повече информация за празника, който ще се състои на 12 май 2018 година, събота от 11 до 15 часа в парка на улица Сен Катрин и метро Атуотър. С дефиле на български народни костюми, с концертни участия на танцови състави, детски и за възрастни от различни градове на Канада, с изложби на рисунки и арт-изкуство, продажба може да има само на материали, сувенири, свързани с България, с българска кухня, с детски кът за децата. И накрая общо хоро за всички присъстващи в парка, хората, които биха желали да съдействат доброволно, security, персонал с документ за първа помощ и други, може да ни потърсят на имейла или на SMS на мобилния телефон 514-629-6951, поради невъзможност да отговоря на телефона във всеки един момент. Благодаря! Приятелка съм на Ива Атанасова, която доскоро живееше в Канада и си позволявам да ми направя съпричастна към състоянието на нашата обща приятелка. Болестта ѝ е прикова на легло и сега, след като се прибра от Канада, за нея се грижат прекаралата инсулт, възрастна майка и брати. До сега всичко свързано с грижите по Ива плащат сами. Найем за колички, ортопедични легла и матрак, консумативи, лекарства, изследвания, консултации от лекар, посещение на медицинска сестра сутрин и вечер. Предстои да наемат и обдишваща апаратура, защото Ивето има затруднения с дишането.
Обръщам се към вас с молба да подпомогнем финансово близките на Ивито. Предварително благодаря на всеки един от вас. Следва банковата сметка. Благодаря ви. Здравейте всички българи в Канада и извън Канада. Бих желала чрез екрана на българското телевизионно предаване Зорница в Канада да ви помоля за съдействие. Казвам се Даниела Борисова и живея в София. През януари 2016 година се омъжих в Монреал за Петър Мушатов, по рождение българин, с придобито канадско гражданство. През месец април 2016 година стартирахме процедура за спонсорирането ми с постоянно пребиваване в Канада с цел да заживеем заедно. Процедурата е тежка и често продължава дълго във времето. И тъй като до месец май 2017 година не бяхме получили одобрение от канадските миграционни власти, Петър отиде за няколко месеца на работа в Нова Зеландия, град Тауранга. През цялото време поддържахме ежедневно връзка чрез Viber и Messenger. Намеренията му бяха най-късно до септември 2017 година да се прибере в Монреал. Но от 24 октомври 2017 година обажданията му внезапно и необяснимо престанаха. От тогава до момента никой няма връзка с него по никакъв начин. Нито аз като негова съпруга, нито неговите родители, които живеят близо до мен, с които контактувам постоянно и също са много разтревожени. Обръщам се към вашите зрители с молба за помощ. Ако някой случайно има някаква информация за него, пишете ми на имейл или позвонете на културен център Зорница в Монреал. Благодаря ви от сърце предварително. Поздравления и пожелания за нови творчески успехи на Ники Няголов, млад български музикален талант от Едмонтън. С изпълнението си на Few Release, Ники е сред победителите в категорията до 12 години на престижния международен конкурс за класическа музика. Може би мнозина от вас се спомнят Хасан и Ибрахим Игнатови, двете близначета от Шумен, които се прославиха с таланта си през 2015 година, печелийки този конкурс. Изпълнението на Ники Няголов на този конкурс му осигури място на рецитала на победителите в Карнеги Хол в Нью-Йорк на 21 април. Поздравления и за преподавателката му по пиано и утвърден музикален педагог Йоана Кюркчиева, както и за родителите му Антония и Валентин Няголови. Дружество Българско наследство Едмонтън.
за вас, деца и родители, за вашата лятна почивка. Предлагаме ваканционен екоцентър Родни простори Приморско със съдействието на Канадско-български културен център Зорница. Това е мястото за вашата алтернативна, спокойна и здравословна ваканция. Разположено в самото начало на Приморско, далеч от шума на големите курортни комплекси и близостта до река Ропотамо, едноименния резерват, просторният двор, декориран с прекрасна зеленина и пъстри цветя, възможността децата да се забавляват с много смях и приключения, правят екоселище в Родни простори едно очарователно място, което ще остави незабравими спомени за море, царство на игри, ритъм на несинарски танци, искри от лагерни огньове и многобройни приятели. Ах, морето! Ах, морето! Сянка на птица от морския бряг литна, сякаш душа на самотен моряк. Ако имате доброто в себе си, вие всичко имате. Казвам, търпелив човек е онзи, който изслушва всички. А добър човек е онзи, който не се възмущава от злото. Да казвам сега на вас. Две неща са ми необходими. Търпение и добро. Търпение да издържаш на всички противоречия, да изслушваш всички, а добро да не се възмущаваш от злото. Желаещите да се включат в предаването в някои от рубриките ни или с реклама, може да ни пишат на имейл tv.zornica@gmail.com. Желаещите да се включат в рубриката за български таланти, може да изпратят свое видео до 30 секунди на имейл tv.zornica@gmail.com с информация за име, дата на раждане, место живеене и телефон. Бъдете здрави и обичани и до следващата събота! Отдавна хората говорят, че ти си тъм.